ти няма да направи. На майка ти не съм му дал парите. Парите ти ги слагам, защото аз му подсказах. А той какво трябва да прави тук? Буквата Т да направиш. Хайде. Чакай сега да видя, ти беше някакво наклонено. Тръц. Каква е тази кула, пиза? Имото беше наклонено сега. Еми, аз така викам, но... Имаше нещо, аз ще... Не. Давам ти 55 секунди да мога остане до 4 минути, ще се намеря на това. Просто няма как много дълго време. Не. Не е така отгоре да снимам да видя какво правиш. Той тя не знае какво прави, това проблема без ти просто. Тебе ще ти подсказа. Ще ти подскажа. Започваш първо с тая част, най-лесно е. Зависи как ще я сложиш. Беше на една страна. Хайде. Така ли? Да, на една страница. Това прави същото. Не е така. Не. Направо съм ти го направил, почти и ти не можеш да грееш. Не е там. Майко. От долната страна. Така. Не е там. Не е там. Абе, майко! Другата част. Другата част. Другата част. Другата част. Другата част. Част. Другата част. Хоп, изтече ти времето. Хоп. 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 Само че чакай, че съм ги разминал малко. Така. Ето. Няма се нещо. Ето. Благодаря. И хоп, хоп. Много здраве. Довиждане.